какво са ми писали YouTube. Здравейте, Ростислав Илиев. Благодарим ви за вашия видеорепортаж от 6 февруари 2025 година. Ще разгледаме внимателно това съдържание. Какво се случва след това? След нашия преглед можем да премахнете съдържанието, ако нарушава нашите правила на общността. Поставете ограничения върху него, ако не е подходящ за някои аудитории. Поддържайте съдържанието, ако не нарушава нашите правила на общността. И какъв е този видеорепортаж? Нека видиме. Ари, по-бързо бе, зареждай бе. Увеличете многократно възвръщаемостта на инвестициите, като извлечете максимума от бюджета си. Какъв видеорепортаж, брат? Това ли Лили Спалачкова ли бе? Или по-скоро ми говорите за... Така, здравейте хора! Нека да видим какво са ви писали YouTube по Gmail. Чакай ме, ако става. Да. Аз разбрах за кое ми говорят. Говорят ми за ето с този клип. Здравейте хора! Нека да видим какво са ми писали YouTube по Gmail. Така. Окей, те са го разгледали, погледнали са го, ако нарушава нещо, ще го изстрелят. Аз не съм нарушил нищо, така че няма да го изстрелят, нали? Брат, стига. Искам да дадем на всички зрители това. Окей. Какво е това? Чакай, какво правят YouTube? Чакай, стой! Какво става? За да спрете да получавате Не! Отказ. Моля ли български? Моля ви се. Проверите състоянието на отчета. Я да видим какво е състоянието на отчета. Какво става, човек? Къде ме пратихте? Ари бе, какво става, благодаря ви за сигнала. Съдържанието не сваля автоматично, след като бъде докладнало. Какво? Какъв отчет, бе, брат? Лили Спаначкова клипа и Лили Иван. Разбирам, бе. Да по-бързо да обрат от този сигнал. Спри, бе, брат. Хора, чао, побърквам се.